Stani, stani, nine, stani, gospodine, stani, stani, nine, stani, posrećnini. Stani, stani, dobri gosti, dobri gosti, koledari, stani, stani, nine, stani, gospodine. Dobar dan, Stupano. Stani, nine, gospodine, TVPM domakine. Dobri smo ti gosti došli, dobri gosti koledari. Koledarskite pesni se bogati na blagopoželanje. Dobar den, boljarino, dobra duma sme doneli. Овците се изягнили, все агънца в лошати. Кобилки се изжребили, все кончета златогриви. Да бъде дружина! Да бъде! Зададе се кола, декола, деле, тъмено облако. Из облака кола, де кола деле, юнак вика кола, де кола деле. Стой, почакай кола, де кола деле, да те даря кола, де кола деле. Да те даря кола, де кола деле, и привикавай кола. Стопанино, много път сме пътували, много нощи будували, думи да напишем, песни да научим, при Тебе да дойдем, Тебе и Твоят магазин да благословим. Молим Ти се, Господи, запази този стопанин, запази неговото семейство, запази бизнеса му, запази и умножи имането му, запази хората и природата на община Попово, запази България. Амин, дружина! Амин! Малка и мома град градила кола деле, на две веки две ябълки кола деле. Градила го два дни, три дни кола деле, на две веки две ябълки кола деле. Два дни, три дни, три години кола деле, на две веки две ябълки кола деле. Загради го седна вътре кола деле, на две веки две ябълки кола деле. Да си шие си тенгергев кола деле, на две веки две ябълки кола деле. Ей, стопанино, това е от нас, да сте живи и здрави. Елате сега да се почерпите. Yeah.